Знаете ли, че ако вие сте пострадал от престъпление, то вие също имате право на адвокат, а не само обвиняемите лица. За съжаление обаче, рядко пострадалите лица осигуряват адвокатска защита, без да са наясно, че имат право на такава и без да са наясно какви всъщност са ползите от осигуряването на адвокатска защита на пострадалите лица. Често в тези случаи, в които не се ползва адвокатска защита, пострадалото лице разчита на така нареченото служебно начало, при което съответният орган сам следи за развитието на самото производство и сам преценява изцяло въпросите, свързани с производството, включително и с събирането на доказателства. Когато има обаче адвокат, това значително може да подобри работата на самият орган, а и значително да увеличи шансът от разкриването